Здравейте, прекрасни момичета! Днеска ще ви взема отново с мен. Този път ще бъде UGC Академия. Това ще бъде събитие, на което ще ни научат малко по-подробно как да бъдем UGC, как да изкарваме пари, как да си намираме клиенти и дори на място ще имаме и колаборация с бранда BioTrade. Събитието е много яко, много вълнуващо и освен, че ще направя видео за моят YouTube канал, ще направя и видео за тях, точно като едно UGC. Аз разбира се, че ще ви взема с мен, точно защото моят канал е посветен специално на готините събития, на които отивам и заслужават повече внимание и повече да се разбере за тях. Просто нямам търпение да започне вече самото събитие и да не ви отвлича много вниманието. Сега ви отвеждам към него. Никога нищо не е перфектно и няма как да бъде. Точно когато излизам, 2 минути по-късно заваля дъжд, но добре, че имам шесто чувство, което никога не ме лъже и си взех чадър, защото видях, че става мрачно времето. Аз така си ходя по поличка и по топчета и сега сигурно ще си изтърва и автобуса, който планувах да си взема. Да, точно така. Такъв е живота. Иначе времето е такова, че се налага човек да си вземе слънчеви очила и чадър едновременно. Хора, добре дошли в моят харем. Ето тук сега съм на снимките. Имам 3 продукта на BioTrade. Ето е моята турбичка. И вътре имам ето тези 3 продукта, които са много сладки. И сега снимаме. С кокос и шоколад.